16 ученически трупи от България, една от Македония, две от Румъния и една от източноафриканската страна Джибути се състезават за наградите на Международния франкофонски ученически театрален фестивал. Стара Загора е домакин на фестивала за седми път. Първото издание през 1994, а през годините проявата се разширява и се подкрепя от Френския институт България, от Асоциацията на преподавателите по и на френски език в България и мрежата на Алианс Франсез. В традициите на българското училище театъра винаги е имал много сериозна позиция във възпитанието на подрастващите. И за да стане фестивала това, което е днес, и за да може той да възпитава, това трябва да се превърне, всички не беше ясно, че това трябва да се превърне в едно качествено събитие. Френски език възражда желанието младите хора да бъде изучавани чрез техниките и способите на театралното изкуство. Ден ще бъде открит официално 21-я международен театрален ученически фестивал. В присъствието на негово превъзходителство посланникът на Франция в България, господин Ксавие Лапер де Кабан, в присъствието на всички организатори и партньори на фестивала и, разбира се, ще започне конкурсната програма. Всяка от трупите представя спектакъл на френски език с продължителност 15 до 20 минути. На това издание Златна маска ще бъде връчена и за най-добра мъжка и най-добра женска роля. За притежателите ѝ е осигурен 12-дневен престой в Париж и Виши във Франция. Извън състезателната програма две трупи от Френското училище Виктор Юго и 9-та езикова гимназия Ламартин от София ще представят в неделя 13 април на сцената на драматичния театър пиесите Язон на сцена в триезична версия на френски, английски и български и детайли. Церемонията по награждаването ще е същия ден в 10:30 часа в театъра. Преди това в 9:30 от хотел Железник тръгва дефилето на участниците, което ще спре на античния форум.